Сега вкарваме в дневния ред антикорупционният закон, предложен от Меглена Кунева, разбира се, прият с решение на Министерски съвет, но отхвърлен в парламентарната комисия за борба с корупцията. Разбира се, той ще бъде обсъждан и в правна комисия, която има така по-висока степен на значение. За всичко това обаче ще си говорим с председателят на Комисията за конфликт на интереси и борба с корупцията Валентин Николов и с доцента доктор Димитър Шишков, народен представител от Реформаторския блок. Добро утро! Добро утро! Какво става сега с антикорупционният закон, който знаем, че един път беше отхвърлен и още на първо четене в парламента. Сега заявките са, че ще бъде още по-строг, трябва да бъде прият. Говори се дори, че цената била и приемането на този закон за президентските избори. Не, за такива договорки и за такива цени въобще не трябва да става въпрос. Идеята на закона е да се оптимизират звената за борба с корупцията и идеята на този закон е да върне доверието на гражданите на републиката към институциите в държавата. Да не говорим, че този закон цели да и въобще да изчисти мръсотията, която се натрупва в високите етажи на управление. Наистина, всеки един от нас знае и като депутат и като гражданин на тази държава, на България, че мафията е сраснала с управлението. Това нещо цели именно това. Изчистване на всичко това и тръгване наистина по един нормален път, защото демокрацията значи ясни правила и липса на корупция. Казвате оптимизиране на корупционните звена, но това бюро, което ще бъде създадено, то няма ли да бъде съсредоточено само в ръцете на премиера? Независимо който и да е той. Ами няма да е, защото то не се избира само от премиера. То се избира от Министерски съвет плюс президента. Има си и мандатност, а има и още нещо, което е много важно. Важното е, че този, който ще заема този пост, не трябва да е бил нито член на партия, и то и преди това поне една година, и да не членува и в момента в партия. Плюс това си има контрол, който е описан вътре в закона, който може съответно да контролира този орган. В края на краищата има и още нещо. Резултатите ще покажат дали този орган ще работи или не, което е най-важното нещо. Да. Защото сега сме първенци по звена на корупция. И още нещо има. До тук и става въпрос за още нещо. Тук става въпрос за борба с корупцията по високите етажи. А не аз срещу вас или обратно, които да кажем, айде, аз съм народен представител, но обикновените граждани, грубо казано обикновените граждани, да се топят един друг или борбата за корупцията на ниските нива. До сега тези органи, които се занимаваха с този проблем, разкриваха 60-70% само в ниските етажи, а останалите са явно невинните и богопомазаните в държавата. Да, ами, господин Николов, какво мисли неговата комисия пък, която той председателство отхвърли? Да. Ами вижте какво ще ви кажа. Първо, аз заявих и в комисията, не само моето мнение, мнението и на Патриотичния фронт, че сме категорично за приемането на подобен вид закон, който действително да бъде обективен, работещ, надпартиен, да няма никакви така опасности в текстовете, евентуално това бюро да се превърне в политическа бухалка. Нали? Има ли такива гаранции? Ами вижте, сега ще ви кажа, колегата, понеже мисля, че говори за предпоследния вариант на закона. Избора на този орган вече е колективен. В предпоследния вариант беше директор, заместник директор. Вече е колективен орган, директор с четирма заместник директора. Така, ще се избира от Народното събрание, а не както предния вариант, по предложение на Министерски съвет с указ на президента. Така, това е момента, който е променен в сравнение с предходния вариант. Това е третия вариант на закона, подчертавам. Така, що се отнася за контролните функции, примерно за конфликт на интереси, искам да ви кажа, че има и становище от сегашната комисия за предотвратяване и установяване конфликт на интереси, което е много точно, в смисъл такъв, че една част от лицата, заемащи публични длъжности, ще се проверяват от бюрото, съдебната система ще се проверява от инспектората. Има там един параграф 2 в допълнителните заключителни разпоредби, където останалите в по-низките етажи ще се проверяват от органа по избор или инспекторатите, които ще бъдат назначени. Тоест, според мен, това абсолютно не е правилно и ще има точно обратен ефект. И ще ви кажа защо. Само с един пример. Как може един общински съвет, нали, да издава наказателни постановления, примерно на директора на общинската болница, който е назначен от общинския съвет. До сега органът беше централизиран.
Знаете, по малките общини, градове, всички са, ако не роднина, братовчери или така нататък, близки, познати, мисля, че това няма да доведе до предотвратяване и борба с корупцията. Така, ние още на предходния вариант в комисията, въпреки че тогава приехме по принцип на първо четене законопроекта в комисията, направихме над 30 бележки по законопроекта. Единствената бележка, с която госпожа Кунева се е съобразила, а именно избора на този орган. Искам да кажа, че този орган, този директор, тези заместник директори, да не говорим за териториалните директори, нали, инспекторите, им се дава една огромна власт. И тук искам да подчертая, че действително в предходния вариант този орган трябваше да бъде контролиран именно от върховния орган, Народното събрание, респективно Комисията за борба с корупция. Това нещо е премахнато в последния вариант. Тоест, няма кое да го контролира. Този орган става неконтролируем. Аз питам, кое ще проверява имущественото състояние, частните интереси на директора, на заместник директора. Това беше правилно заложено в предходния вариант. Защо сега е премахнато? Госпожа Кунева лично не можа да ми отговори. Тя каза, да, нали, вие сте така в правото си като Народно събрание, нали, да контролирате. Само че това нещо изрично не е записано в закона. Даже напротив, има там един текст специално за изслушване на този орган, където изрично дори е подчертано, ще ви кажа, член 23 в този законопроект, че изслушването ще става така по силата на този член, който гласи служебна тайна. Извинявайте, за какво изслушване става въпрос? Тук не се ли отнемат и правата на народните представители, които по член 80 от Конституцията имат право да контролират този орган? Така че има и още доста недоразумение, да не говорим за анонимните сигнали. В момента всички това сигнали... Това ще го подхванаме като тема, но да се върнем на контрола, защото това, което казва господин Николов, е, че няма да има контрол. Значи, ние винаги тръгваме с презумцията, че нещо ще се случи в бъдеще време като лош вариант. Ние винаги тръгваме през мисълта на балканския ни нрав и на балканските ни възгледи въобще върху нещо. Този закон е писан на базата на законите, които са в Европейския съюз, в големите държави, включително и част от италианските модели, които ги има за борба с мафията. Естествено, че човек, когато кандидатства за този пост, трябва да гарантира своето чисто минало. И той тогава ще бъде одобрен, и той тогава ще бъде избран. Разбира се, няма никаква гаранция към никой на този свят, независимо дали е президента на щатите или на Русия или на България, че той няма да бъде корумпиран в бъдеще време. За тези неща си има достатъчно механизми по наказателния кодекс, има си достатъчно механизми и по други пътища и в Народното събрание, съответно този човек да бъде свален тогава, когато има такава информация. И ясните правила, които ще бъдат написани, които се и пишат, гарантират именно този контрол. Разбира се, за да имаш чисто сърце, ум и да имаш свобода на действие, да можеш да вкараш в затвора един корумпиран политик или шеф на болница и така нататък, ти трябва да имаш достатъчно свобода, така както е било и в Италия в началото, когато се борят с мафията. Също искам да кажа, че толкова много се прехласваме по румънския модел. Еми то почти едно и също е с румънския модел, само че в малко по-добър вариант. Наистина тук... Подобрили сме варианта от румънския модел. Разбира се. Там наистина има, между другото, политически гонения. Това е факт. Лов на вещите. Да, има такива, изправени с политически опоненти. Но вижте сега, аз имам хубава кола. Аз имам доказани доходи. Аз съм депутат. Не ме е срам да отида с хубавата си кола на работа. Много от моите колеги ходят с коли, които са на 30 години, макар че Мерцедесите им стоят по родните места или в гаражите им. Ми в края на краищата, когато ти си с чистата съвест и с чистото лице, от какво се притесняваш толкова? Аз чувах вътре в куларите приказки от сорта, а бе, хора, вие знаете ли, че този закон нас ще наудари първо? Ми разбира се, че ще го удари. Този, който е крал, пък в края на краищата ще трябва да го удари. Законът е строг, законът дава много сила и според мен трябва дори още повече сила да даде. Затова, защото много бързо ние трябва да изчистим името на политиците. Ама това, че законът е строг, вие не оплашихте ли предварително народните представители? Ама те ще бъдат оплашени и са оплашени от какъвто и да е закон за антикорупцията. Освен, ако нацяло не го кастрираме този закон, нищо да не остане от него и най-накрая да се продължи в стария вариант и хората, като не видят по улицата, даже да ме е срам да кажа, че съм народен представител. Господин Николов, вие. Вижте, понеже колегата направи сравнение с други европейски закони, аз също мога да ви кажа две изречения. В Германия, например, хората, срещу които се подават анонимни сигнали, се считат за жертва. Там не се разглеждат анонимни сигнали. В Австрия, например, също не се разглеждат
анонимни сигнали. На всичкото отгоре, това федерално бюро се контролира и наблюдава от федерално бюро, друго, комисия специална, която да има за цел да наблюдава, за да не се така превишават своите правомощия тази комисия. При нас такова нещо няма. Аз казах, контрол няма тази комисия. Сега, тук не става въпрос кой се притеснява, кой не се притеснява. Според мен има, аз го изразих и в комисията, има доста и противоречия дори с наказателния кодекс. Нищо, че това е един административен орган бъдещ. Примерно, ще ви дам пример. Примерно в наказателния кодекс има давност. Нали така? Има амнистия по принцип. Тук има един голям проблем. Обратна тежест на доказване. Този, който ще бъде разследван от това бюро, трябва да доказва, че е невинен. Това е също един много сериозен проблем и той се изразява, виждате, от много сериозни юристи. Така че, нека да не говорим така, че колегите се страхуват или всеки в крайна сметка, когато подаде сигнал, ако трябва да говорим за сигналите, в момента аз ви казах, всички сигнали стават анонимни. В предходния закон можеше да се подават и анонимни сигнали. А сега всички сигнали на практика, според реквизитите, които са визирани в законопроекта, стават анонимни. Защо? Защото трябва да съдържат само дата. Нито съдържат имена, да не говорим за ЕГН, за адрес, съдържат само дата. Отворете, прочетете член 49 и ще видите. Така че аз не мога да се съглася, че само с анонимните сигнали, нали, ще борим корупцията или ще я предотвратяваме. Сега извинявайте много, но знаете, че закона дава, този последен вариант, дава абсолютна защита на човекът, който е подал сигнала. Абсолютна. Той е визирано в член 51, 2, 3. Защо тогава е необходимо да има анонимни сигнали, питам аз? Защото всеки един може да пусне някакъв сигнал на базата на медийна публикация и след като се докаже, че не е извършено престъпление, потърпевшата страна по никакъв начин не може да си потърси правата. В момента в наказателния кодекс, 147 член и 148 член, може да си потърсиш правата за набеждаване, за уронване на авторитета и съответно да се заведеш дела, нали, и да се защитиш името. А тук на базата на една медийна публикация или на базата на един доносник, примерно, добре, комисията, бюрото може да те разсипи от проверки и накрая даже няма кой да ти се извини, даже няма кой да потърси регресна отговорност. Ако, примерно, и кой ще плаща? Извинявайте, кой ще плаща? Държавата, данъкоплатците. Малко ли са примерите с Европейския съд? Колко дела губим? Така че... Ние въобще не печелим, ако да, в този си вид, този закон, аз твърдя, че не работиш. Първо, трябва да се премахнат анонимните сигнали, всеки да застане с името си, след като е доблестен гражданин и се възмущава, че то се крали или он е, и съответно да отговаря за своите думи. Искам да ви попитам дали няма да има някакъв филтър за анонимните сигнали, защото примерно сега, ако във вашата комисия постъпи анонимен сигнал, вие ще го проверите, ще решите не, дали не да, го входите, да го входирате и да го... Ето, вие ми подсетихте, ще ви прекъсна, извинявайте. Първо, аз в 41-то Народно събрание също бях дълго време председател на тази комисия. Тогава разглеждахме анонимни сигнали. Бяхме затрупани от анонимни сигнали, които 90% се оказваха абсолютни доноси. И в крайна сметка какво се получаваше? Ангажираме прокуратура, ангажираме полиция и кой ли още не, целият държавен ресурс, харчим пари на данъкоплатците и в крайна сметка уронваме името на някой, примерно добросъвестен гражданин, срещу когото е подаден сигнала и накрая няма кой да му се извини дори. Така че първата работа, която аз предложих на колегите, като станах председател на тая комисия, не 40, да не разглеждаме анонимни сигнали. И съм много доволен, че не не затрупват с разни доноси и клевети. Господин Шишков, анонимните сигнали ли ще се окажат пак проблема? Аз пак казвам едно нещо. И го повтарям. Първо, не става въпрос за добросъвестен гражданин от едната или от другата страна. Става въпрос за борба с корупцията във високите етажи. Когато ти посегнеш или се опиташ да посегнеш на имуществото на един силен човек в държавата, страхът от това по някой път да го направиш наистина е много голям. Идеята на анонимния сигнал е да изчезне този страх. А това, да, как ще присе, а това как ще работи самия директор и самата агенция и преценяването на това ще бъде написано в правилника на бъдещия директор в края на краища. Какво и как ще разглеждат? Така както го е направил и колегата. Значи колегата го е предложил. Той е казал, няма да разглеждаме анонимни сигнали. Това ще бъде работа съответно и на самият бъдещ директор и неговите заместник директори. А не мислите ли, че го има и обратния ефект? Смисъл, разбира се, че го има. Мразят някой. Вижте, шеф, това е... събират се хора и решават... Кой е този шеф, между другото? Първо да уточним кой е шефа. Ако аз знам, че даден политик има
кара автомобил, който е много скъп, но не го е декларирал. Ако сина му притежава, да кажем, хотел на морето и така нататък. И аз подам сигнал. А този мой колега, например, е този, който стои до мен на банката в Народното събрание. Това чувство, което го имат повечето хора, няма да го направят да се подпишете, няма да подадат този сигнал. Докато ако ти подадеш тази информация към това бюро, което би трябвало да работи, то е поне така е замислено да работи, този страх изчезва. Това е презумпцията за анонимния сигнал. Тук не става въпрос, че в закона е заложено така, че тъй като аз не съм юрист, между другото, аз приемам също не нещо. Съм юрист. Приемам обаче пък и един шеф на комисия, който има много повече опит от мен. Аз говоря съвсем от човешката гледна точка и от човешката страна, че за мен няма нищо опасно тогава, когато ти си сигурен, че си един добър човек. Добре. Понеже времето ни напредна, така доколкото ви разбирам, най-вероятно този закон с новите трансформации ще бъде така прият поне на един по-сериозен дебат в парламента. Ще ми се обаче да си поговорим сега на финала за това, което предстои днес. Ще бъде ли отхвърлено президентското вето върху изборният кодекс и въобще какво се случва в този ред на мисли, ако не бъде отхвърлено Патриотичния фронт? Вие сте заявили, че си тръгвате. Ние заявихме ясна позиция, имаме снощи решение на групата, единодушно взето, че ако действително не бъде отхвърлено ветото, ние преустановяваме с подкрепата си към сегашния кабинет. Мисля, че е точно и ясно. А има ли договорка между ГЕРБ и Патриотичния фронт? За каква договорка? Ами нещо, примерно, ако не бъде отхвърлено ветото, вие пък да останете при едни други условия. Вижте, аз не мога да ви отговоря на този въпрос, защото нито съм в ръководството на парламентарната група, нито на партиите, които представляват Патриотичния фронт. Така че не мога да ви отговоря на този въпрос. Сигурно ще бъде въпрос на нови диалози. Може би ще има нови преговори, доколкото знам и тази сутрин също ще се събират там ръководствата да уточняват своите позиции. Господин Шишков, вие как гледате на всичко това, което се случва? Първо искам да кажа, че уважавам начина, по който реагират Патриотичния фронт, защото те изпълняват тяхната програма. И те са обещали на своите избиратели нещо, което трябва да го изпълнят. Ние договорка нямаме. Ние сме в коалиционни отношения с ГЕРБ. Ние се разбираме идеално с Патриотичния фронт. Така че това какво ще се случи, ще го разберете може би след около един час. Не, или може би два. Опитът е да се произведе нещо. Някаква новина да произведем. Производството на новина е, че твърде възможно да отпадне този това значи, вето на президента. Когато премиера го няма, няма новини, така че, така, че със сигурност едва ли ще има нещо, което да бъде така в реда на духа на дестабилизацията. Добре, благодаря ви за този разговор. В студиото Димитър Шишков от Реформаторския блок и Валентин Николов от Патриотичния фронт.